На семинар в Рабанаси Сумит Агро презентира новото си партньорство с една от най-големите фирми за производство на торове – Хайфа. Хайфа Chemicals. Хайфа е израелска фирма, водещ лидер в производството на торове, която развива успешно две основни технологии – прилагането на торове чрез капково напояване и новата разработка, в която фирмата е лидер – контролирано освобождаване на хранителните елементи, като основният от тях е азотът. Предимствата на новата технология за торене бяха представени пред фермери от региона. При новата технология, която Хайфа разработи и е лидер в нея, голяма част от азота, бих казал 100%, се усвоява бавно на порции от растението и по този начин се засилва ефикасността. Очаква се културата да се развива по-добре и добивите при различните култури да са по-високи. Това е нова технология, която успешно може да се прилага при различни култури. В България, разбира се, ние ще започнем с прилагането и при полските култури, житните култури, царевицата, слънчоглед, рапица. Разбира се, може да бъде прилагана и при други култури, като зеленчуци, тютюн и така нататък. Тъй като тази технология изисква много сериозна техническа подкрепа на клиентите, за нейното успешно развитие сме решили да работим и да се партнираме в България с Суми Агро, която много добре познаваме и сме сигурни, че тя успешно може да реализира и да наложи тази революционна технология. Основният фактор, който влияе върху освобождаването на азота при новата технология на Хайфа, е температурата. При температура над 14 градуса, капсулата, в която се намира азота, постепенно отваря едни пори, откъдето излиза малки количества азот, който растението усвоява. Или това е все едно, можем да сравним тази технология с хранене на едно дете с лъжичка. Капка по капка му се дава и то усвоява всичко. При конвенционалната технология, която в момента се прилага, наведнъж се дава цялото количество азот, растението усвоява не повече от 20% от него, останалите 80% се загубват. Друго огромно предимство на новата технология е, че в години с сериозни валежи, каквито бяха последните две, тя позволява на фермерите да осигурят хранене на растенията през целия вегетационен период, само с едно торене. Има два периода, в който този тор може да се внася. Единият период от време е на есента, по време на сеитбата, а другия период от време е рано на пролет или в края на зимата. Новата технология предлага различни формули за контролирано освобождаване от 2, 4, 6 или 8 месеца и в зависимост от културите фермерите могат да изберат най-подходящата от тях. Фирма Хайфа предлага повече от 50-60 различни форми, които могат да бъдат пригодени за конкретните условия, при конкретната култура, при конкретният фермер. Гранулите са с размер около 4 мм и се внасят с конвенционална техника, която се ползва във всяко стопанство. В портфолиото на Сумит Агро ще бъдат включени всички продукти на фирма Хайфа, уточни доцент Титянов.